Казвам се Красен Петков, на 36 години съм, от град Добрич. Занимавам се с графити и визуални изкуства повече от 20 години. И като цяло обичам цветове. Обичам да ми е цветно, да правя цветни нещата от себе си и се радвам, когато хората го харесват. Средата е изключително важна. Средата определя. Аз съм имал късмета да бъда в такава среда, заобиколен от хора, които мислят по същия начин като мене, много дълги години. И продължавам ден днешен да се отплавам, имайки толкова много и добри приятели покрай графитите. Продължавам да вярвам, че съм в правилната среда. И може би още в самото начало реших, че искам да бъде професия. Реших да си го направя професия по-скоро, отколкото да се надявам то да стане професия по някакъв начин или нещо такова. Реших, че искам да се занимавам с изкуство под всякаква форма. Най-вече графити, естествено, което тогава в тия години 2000-2003 година беше доста трудно едно дете да се представи, че може да изкарва пари с графити и да рисува с спрей на стена. Но да, аз просто го поставих за цел да си го направя професия. Едно от нещата, които най-много са ме движили и ги помня и винаги съм ги запомнил и са били като мотивираща фраза за мене, го чух в рап песен и остана в главата ми и до ден днешен и то гласи: поетът е поет, когато е гладен, защото когато си те гаден. И то е едно от нещата, които винаги много ме е мотивирало да продължавам, да не си навирвам носа, защото много хора обичат преминат една определена граница и да спрат да се развиват, имайки вече достатъчно всичко, което имат нужда. Докато мен тая фраза винаги ме е заземявала, малко ме връщала на земята и да ме кара да продължавам да се движа напред някакси. Най-големите трудности може би са били естествено изкарването на пари. Да можеш физически да си позволяваш да живееш от това нещо, да имаш пари да си плащаш сметки и така нататък. Това е може би най-бариерата, която е трудно да прескочи човек, особено когато е по-млад и неопитен. Но като цяло, не знам, други големи бариери и пречки не мога да се спомням. Може би разбирането на родителите ми в началото също е било интересна пречка, бариера за прескачане. Тя доста бързо мисля, че надминахме този момент. Те разбраха, че не е просто детско хоби. Първо сигнал, но ако трябва да съм честен, може би най-хубавото нещо, нещо, което съм достигнал чрез графитите, рисувайки, видейки на улицата и създавайки изкуство като цяло, е може би приятелите, които съм създал. Защото реално не бих могъл да кажа, че съм някакъв изключителен художник, който е постигнал някакви невероятни постижения в сферата на изкуството, но за мен лично приятелите, които съм създал и пътя, който съм извървял до тук, ме кара да се чувствам, че съм живял щастлив живот. Смислен за мен лично.